Едни от най-добрите спинингисти се събраха на поредното състезание за годината. Домакин на мероприятието бе града на Липите. Още в началото на състезанието стана ясно, че риболова ще бъде доста труден, с оглед на това, че рибата бе доста капризна. Това е едно от последните състезания за годината и разбираемо настроението бе много приповдигнато. Всеки искаше победата, но това не бе водещото. Основното бе един приятен, последен ден от сезона, споделен с приятели. Ето какво споделиха някои от участниците. Първия мач на риболова беше доста успешен. Имаше доста риболов. С всеки изминал мач се стават рибите все по-трудни и все по-мнителни, тъй като голяма част от тях се понабодаха, така да го речем. И вече почваме да изстаняваме примамки, по-финни поводи и вече почваме да надпревара с чалъм. По време на първия мач имам 18 риби. Доста добър резултат. Като за първи път на такова състезание, което посещавам, мисля, че е задоволително като за първо състезание, в което вземам участие. Състезанието бе много различно от всичко, което сме виждали. Избрано бе съоръжение, което дълги години не се използваше. Затвореният водоем поставя на изпитания уменията на спинингистите. Добре, успешно много. Трети манш рибите са много пасивни в момента, пазят. Всичко е набоцкано и сега се пазят. Което е нормално, забелязали сме го по време на състезание, но кажи ми, първи манш като резултат за теб как изглеждаха нещата? 22 бройки. Впечатляващ резултат, доста добър наистина. Да, има и момчета с още по-добри резултати от първи мач. Втори също добър, трети ще е по-пасивен, четвърти може би ще е тежък. Да. Втори мач, да, 4 риби втори мач. Сега пак имам 4. Ето сега удар. Ти точно това каза, че вече са пасивни и всъщност те само правят удари, но не искат да приемат примамката. Не искат да... Преди гонеха и хапаха директно всичко, което видят във водата. Само почукват и бягат, защото вече са опашни. Те знаят рибите. Пастървата е хитра риба, умна риба. Повече за разликата между състезания в затворен водоем и такова на река ще научим от един от участниците, който през първите маншове бе в ролята на съдия. Състезанието от този тип е по-стационарно спрямо това, което масово хората практикуват на река. Тук рибите са основно от тип американка, ловете са основно с клатушки, извоблери. Така е прието в страните, които са основоположник на този тип риболов, Япония и след това Русия и Италия. В нашия случай тук използваме също и силиконови примамки, с които добре се ловят. Водоема, на който се намираме в момента, по принцип до този момент не е бил пригоден за този тип риболов. Те първа почваме да го развиваме и те първа този водоем може би ще стане една от добрите дестинации. Да, в началото конкретно на това състезание старта беше много добър. Хванаха са голям брой риби, над 350 риби, като рибите в началото бяха по-активни. Тогава масово всеки един състезател успя да лови голям брой риби, като в следващите маншове се очаква рибите да стават по-трудни, повишава се температурата на водата, което е нормално за един такъв по-малък водоем. Но малкият водоем това е, че по принцип тези състезания се правят в такъв тип водоеми. Малки, най-често се правят в правоъгълни, в които състезателите се нареждат и хвърлят по права линия. В нашия случай този водоем е кръгъл. Пак става, като дълбочината варира до към метър и половина на един такъв стандартен водоем за red trout. С всеки манш риболова ставаше все по-труден, но това не повлия на настроението. Всички се надяваха това събитие да се превърне в традиция. Първия манш рибите бяха доста активни. Почти всеки ловеше нон-стоп, както се казва, гол след гол. Но от втория и третия манш нататък вече рибите станаха по-модни, понеже, както каза колегата, позатопли се и освен това повечето от тях са изпонабодени. И ето говорим сега малко в цифри. Първия манш като резултат за теб? Аз първия манш 13. Участвам повече заради сина ми, който също е тук. Той е един от най-младите участници. И както бяхме на Михалково преди известно време. Да. Но важното е, че се доставяме удоволствието. Надявам се на всеки да му харесва и да се развива този вид спорт. Ето и какво ни разказаха организаторите и дали останаха доволни от интереса към състезанието.
Ами този път по-различното е мястото, където се провежда състезанието. Това е едно съоръжение, което на времето се ползваше от клуба по корабомоделизъм. И сега не го ползваме. Хубавото е при него, че е абсолютно еднакво за всички състезатели. В смисъл доста равностойно, с възможност да се пуснат много риби, за да стане много готин риболов. И другото различно е регламента. Нали? Сега, тъй като не е много голямо, 40 участника има отново, но те са в две групи. Първи манш и втори манш. Първи манш участват 20 души. Първите 10 се класират за финал. След това от втори манш след обед, който ще се изиграе сега, също първите 10 ще се класират за този финал и след това в един финален рунд ще се определи победителя. Хубавото е друго, че до сега такова състезание аз лично не съм присъствал, защото първия рунд се хванаха с 371 риби. Значи до сега съм сигурен, че няма такова състезание, където да се фащали толкова много риби, което много хареса, предполагам, на участниците. Имаше доста динамика и стана много готино. Подробен репортаж от риболовното състезание провело се в Стара Загора и как преминаха маншовете и при двете групи очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.